Здравейте, почитатели на спорта! Вие сте с поредното издание на обзорното спортно предаване Time Out. Аз съм Красимир Николов. Започваме по традиция с футболните вести и мненията след поредното издание на морското дерби между Черноморе и Нефтохимик Бургас завършило с изненадващо труден успех за моряците с 2 на 1 и то в последната 90-та минута. Ето и какво заявиха след края на мача в морската столица двамата старши треньори. Наставникът на варненци Георги Иванов и на шефовете Атанас Атанасов. Защо пак беше трудно срещу по-слаб отбор на Черноморе? Без да подценяваме, разбира се, тима на Нефтохимик. И може би вече така и се натрупа умора в някои от играчите. И така си помислихме, че след като минахме тази тежка серия, отбора на Нефтохимик ще даде и сам ще падне. Видяхме, че нито един отбор не се е предал и играе на пълни сили. Не съм доволен от нашия отбор. Не съм доволен нито като поведохме да искаме да решим мача по-бързо, нито през цялото време бяхме монотонни, нямахме агресия в играта си, не бяхме опасни в нападения и най-хубавото от целия мач спечелихме 3 точки и дори малко с късмет. Изравнителният гол пълна в 85-та минута. Георги Иванов, вярваш ли до последно, че 5 минути си достатъчно да се върне попадение, за да се печели победа? Аз вярвах, че ще можем да върнем, да вкараме гол, затова изкарах и защитник и вкарах нападател. Дали ще с този матч и с този отбор, дали ще бъде равен и ще загуби, ще се тая. Просто през времето след матча с Разград съм предупреждавал футболисти, че отборът на Химик е опасен предвид мачовете, които гледах и с ЦСКА и с Бероя. Предупреждавах и така вниманието ми беше цяло насочено върху мобилизацията на играчите, но явно самия противник, така те не можаха да се мобилизират изцяло, което може би имаме и ние вина заради това нещо. И какво е състоянието на централния защитник Александър Александров, който не попадна в групата? Има контузия в коляното. Надявам се да чуем и скоро. Което означава, че в следващия матч може да бъде на разположение или? Не можем да кажем. Още в момента има шина, която има на крака и ще преценяваме дали ще бъде готов. Но като цяло не съм притеснен толкова от това, че Сашо не играе. Притеснен съм, че отбора в този гъстен цикъл вече така виждам как няма тая агресивност, няма тая енергия, за да може да играем по начина, по който искам. А казва се Росен Колев, ще го коментирам? Росен Колев вече не е футболист на Черно море, така че някой да коментирам повече. Причините? Причините е, че го освобождаваме от отбора, му пожелаваме успех. Добре е за игра, аз говоря само за нашите футболисти, добре е за игра матч. Тактически, технически, тоя път и така мисля, че и физически бяхме по-добре. Играхме малко по-така концентрирани и по-пестеливи. Затова и целият матч бяхме в така едно добро кондиционно ниво. Съжалявам, че спечелена точка можехме да вземем дори и 3. Имахме положение на края, макар че и отбора на Черноморе имаше своите ситуации. Поздравявам си момчетата, че нашата обстановка пак показват характер и старания. Честя победата на отбора на Черноморе. Петър Димитров ли беше скрит от оръжие, защото не спре да тормози централните бранители? Играхте и повече с дълги топки, предполагам това са твои указания. Да, в оглед на това, че малко по-тромава защита на Черноморе и Пепи по-бърз футболист, и оттам станаха и нещата. Не са последните два мача от 21-я кръг на професионалната ни футболна група. В битката за Пловдив, Локомотив и Ботев не можаха да се победят и завършиха наравно 0-0, а ЦСКА приема Пирин Гоце Делче. Сега следват и отзовите след други два интересни двобоя от този кръг. Лудогорец Левски 1-0 и Славия Литекс 1-2. Това е един от силните матчове, определено. Срещу отбора на Лудогорец, който в момента бих казал, че в Европа прави истински фурор. И успяхме да го надиграеме на неговия стадион и да спечелиме двубоя. Естествено, че са много радостни аз и всички футболисти. Принципно ние всеки матч създаваме доста положения и ги пропускаме, така че вече сме претръпнали, притеснението е изчезнало. Надявам се, всеки матч, който ни предстои от тук нататък, това, което се създава, една голяма част от тях да реализираме, защото ни чакат още матчове до края. Малко нервен матч беше за нас. Може би ранния гол така да по някакъв начин наруши игровия ни облик. Бяхме доста припряни, доста грешки допуснахме. Аз за първи път виждам така моите футболисти толкова грешки и то не предизвикани да допуснат.
може би натежа вече умората, определено. Си вижда, че в тях има и умора и то не е толкова физическа, колкото психическа. Прекалено много мачове си играха. Може би ги успокои факта, че все пак се класираха и в Лига Европа. Както и да е, причините са, може би са много, но футбол е. Имаме прекалено много мачове, за да закоментираме каквото и да е. Мач много трудно и ние сме много бъркам и Левски също много бърка и мачи беше, мисля, че ако ще играем до утре и няма да вкарвам гол, мисля, че топка не влиза и това е футбол. Но наистина се получи доста бърз двубой с доста положения. За наше нещастие не успяхме да го спечелим. Като че бяхте малко пренапрегнати и не го очаквахте такова начало на двубоя? Не, не мога да кажа, че не били пренапрегнати. Всички, даже смятам, че влязохме още от първата минута, за разлика от други матчи, влязохме в двубоя още от първата минута. Случват се такива неща, вкараха ни в стично положение. Има го това в футбола, станаха там някои рекошета. Почнахме много добре мача. Изпуснахме 3-4 положения, можехме да решим даже мача в първите 10 минути, чувствам се така. И малко след дуспата там, която е свирена за Славия, малко се колебаехме в играта. Появиха се информации през седмицата за твой трансфер в Рома? Как ще коментираш? Не искам да коментирам. Да сме живи и здрави, това е най-важното. Нещо официално има ли поне в клуба получено или до тебе достигнало? Ами обърнете се към клуба, обърнете се към шефовете. Аз просто искам да играя за Литекс, да постигам успехи, да сме живи и здрави и така и да радваме нашите фенове, да радваме публиката с хубав футбол. Така е във футбола, като не вкараш, ти вкарват и играха момчетата, раздадоха се. Направихме някои грешки, но случва се, във футбол го има и това. Успяхме да победим, показахме две различни лица, започнахме с ковано матча, не знам защо така липса на точки. Млади хора, виждате отзад, повечето са ни млади момчета с малко опит в професионален футбол и това си оказа влияние. Кажи ми, какво случи на края на матча? Беше ли провокиран от феновете? Това е нормално нещо, един човек от 3-4 постоянно на матча, 7 смен постоянно, което е обидно и идват тук за абсурд, което за мен това не е нормално. Трябва да подкрепваш отбора с нея и идваше да всяко на нещо да се провокира, особено собствените отбор. Направо не мога да се го пише днес. Това ме прави гол в група, но не мога да съм щастлив, защото горчевината от загубата е малко по-голяма от това, че съм вкарал гол. А гола, това дали съм вкарал аз или някой друг, това, че съм вкарал аз гола, значи, че другите 10 човека са свършили работата и топката е стигнала до мен. Не случайно винаги съм програмирал за добри терени, защото тези хора и тези два отбора не заслужават да играят на такъв терен. Щеше да стане много по-качествен матч. Може би щеше да има и голове днес, който беше отбелязал. Според мен той щеше и да спечели матча. Разстроен съм и съм нервиран, защото на днешния матч имаше, бих казал, колкото и да прозвучи силно, имаше само един отбор, който желаеше, играеше дисциплинирано, играеше тактически добре. Искаше повече победата, но за съжаление не можахме да я постигнем. Аз мисля, че отбора на Ботев нямаше, не си спомням да имаше и чиста ситуация голова. Първо по време силен вятър. Общо взето за мен матчът беше здрав и силов матч. Това е. Как бихте коментирали инцидента между фенове на Ботев и Локо преди матча? Аз мисля, че те трябва да направят отбори за МММ, как се казва, ММА. И оттам да има пак такова дерби. Преминаваме към бойните спортове с достойното представяне на бойците на българската карате Кьокушен федерация на европейското първенство в най-твърдия стил, което се проведе в полския град Лехница, където националите ни за пореден път доказаха, че се водеща сила в този спорт. 5 срещи, 5 успеха и злато. Доволен ли си? Доволен съм, разбира се. Очакваше ли някакви по-сериозни трудности на това състезание или беше напълно уверен преди всяка една от тези срещи? Всяка среща си крие своите трудности и всичко е въпрос на тактика. За моя радост успях да изготвя правилната стратегия и съответно постигнах този резултат. Получи индивидуална награда за най-добър състезател и също така похвали. Как се чувстваш след подобни неща? Положният труд, който беше през изминалите месеци, нямаше как да ни даде отражение. И когато човек получи заслуженото след толкова много труд, естествено е доволен. Какво ти предстои от тук насетне до края на годината?
До края на годината ми предстои само празници и почивки, както всички българи. И вече от януари започваме подготовка за следващите състезания. Какво искаш да пожелаеш на нашите зрители за коледните новогодишни празници? Искам да пожелая както на нашите зрители, така и на всички българи, състезатели, които се борят всеки ден и дават своя живот за името на България. Най-вече здраве, колкото и клиширано да звучи. И разбира се, победи, борбен дух и да се връщат както винаги, както да отиват на съдане, така и да се връщат всеки път. 17 медала, предполагам, че сте доволни от представянето на отбора ни. Да, при такова силно европейско първенство, и то беше открито с участието на много силен отбор, обединен от цял Япония, сме много доволни. От подрастващите, какво е впечатлението ви от тях и от това, което те показаха на състезанието? Изключително много добра техника, изключително висок дух до последния момент. Дори и финалите, които загубихме, просто бяха спечелени от момчетата. Липсата на тактическа зрелост ни накара да загубим два финала. Иначе бяхме изключително добре подготвени. Конкурентите, пак ли Русия ни бе най-силният и сериозен опонент или ще отличите и други такива? Да ви кажа, според мен най-модерният стил на игра в момента имат Япония в юношите. Но също така и в леките категории, при мъжете и при жените, Япония са доминиращи от гледна точка на техника и на техническа подготовка. Русия традиционно силна, но също така и Полша и Испания и изобщо много силно първенство. Този път някакви проблеми с съдейството имаш ли ние да сме ощетени или всичко мина гладко? Не сме толкова ощетени. Дори мога да кажа, че имаше много млади съди, поради факта, че първенството беше много силно така концентрирано в два дни само. И по-скоро поради недобрата подготовка на някои съдии млади, които искаха да се наложат в момента, имаше някои така несправедливи решения, но като цяло българският отбор не е ощетен повече от другите отбори. А как оценявате развитието на нашите съдии? Нашите съдии се представиха много добре. Значи 6 души съдии заведахме на първенството. Всички си минаха тяхното ниво на квалификация. Имаме международни съдии, вече допълнително 6 броя. Двама международни рефери много добре се представиха, свириха на финалите. Всичко си мина съвсем на високо ниво. Добре. А някой специално искате ли да отличите от нашите състезатели? Александър Комелов беше най-добрият състезател на турнира. Това се признават всичките. С най-добра техника, изобщо безапелационно се спечели с нокаут всичките 5 срещи. Но и младите са, мога да кажа, че с изключение на Йоргов, искам да поздравя също. Само това, че беше много тежко контузен, не му позволи да вземе финала. Той не загуби, просто беше изключително с много тежка контузия, игра до последния финал. Нямаше как да го вземе този финал. Юношите биха просто изключително силни. Баскетболните вести са свързани с фурора, който правят абсолютно всички формации на Варненския баскетболния клуб Черноморепорт в държавните първенства за всички възрасти, както и отличното сътрудничество на клуба с Икономическия университет в Морската столица. Мисля, че създадахме добра организация и желанието ни да произвеждаме наши кадри. И понякога трябва и късмет. Тая година така стана, че на всички възрасти 12, 14, 16, 18 и 20 извън мъжете, които участват в държавни първенства, нямат загуба. Като в някои от възрастите, като 12, 14 и 18 годишни, участваме с по два отбора и двата отбора нямат загуби. А младежката лига направо са съвсем сериозни отборите. Там има играчи, които играят и в Националната баскетболна лига, и в А група. А като прибавяме към това, че отбора на Икономическия университет е съставен от наши играчи и те имат 7 срещи, 7 победи, така че единствено мъжете имат една загуба. И това много удовлетворява и ще продължим да работим със същия така ентусиазъм. Не е тайна, че вие всяка година работите много здраво, но тази година, както казахте, и късмета, може би и други работи помагат на моряците. Да, имаме добри поколения, талантливи момчета, които могат да станат добри баскетболисти. И ние правим всичко възможно да им създадем добри условия, за да се реализират. Знаем, че в спорта, освен победи, не минуваме мъж да и загубите. Това ще... Има ли някакви сътресения или ще се продължи работи по същия начин? Няма сътресения, ще работим и това е.
така, предстои матч с Ямбол, няма как да не питам, кораб съперник, винаги така неудобен за Черно море. Ямбол е като Ботев град, те са баскетболни градове, други спортове в тези градове няма, баскетбола с тяхния спорт. Тази година отбора на Ямбол прави малко отстъпление, може би защото тренерът Чулаков, нали не вече не е тренер, той стана народен представител. Някои играчи ги напуснаха, но Ямбол си е Ямбол, малко да ги подценим и няма да ни е много приятно. Така разбрах, че върви едно много добро сътрудничество с тук, що чухме ректора на Комическия университет. Казаха, че развиват вече и женски баскетбол и други спортове. Това докъде може да стигне така добра работа между двата му? Професор Илиев така е интересен човек, много интересен. И ние с него намерихме общ език и работиме много добре. Надявам се, че и за в бъдеще ще бъде така. Той има широко е скроен, има добри виждания за развитието. От следващата година ще бъде развит и женския баскетбол. Ако общината им разреши да построят нова зала там, където те имат терен, това означава, че ще обърнат внимание и на други видови спорт. Въпреки че отбора върви, предвиждате ли през зимата да се подсили с още едно-две класни попълнения, имайки предвид, че вече има шанси за нещо по-голямо? Апетита идва сяденето. Ами, с двама няма да... Не са ни необходими. Но един играч от рода в Карвач, типичен реализатор, крело, имаме нужда. Така че ще помислиме, макар че преди седната колко са добрите баскетболисти, които са на пазара, всички са си намерили място. Но имаме го предвид то. Имайки предвид развитието на шампионата и това, че всеки отбор прави грешки, докъде може да стигне Черно море така в реални граници? Знам, че сте амбициозен човек, но все пак реално. Битка за медали. Това е за купата? Купата не бих могъл да кажа. Тя е много особена. Състезание в един матч. Отиваш нагоре или отпадаш. Първо да видим къде ще бъде, за да знаем домакините с какви амбиции ще бъде. Чува се, че за Ботевград, ако построят новата си зала, ще се борим и за купата, и за това, колкото се може по-добре да играем. 2013-та я осигурихте. Как се очертава 2014-та? Господин Папазов намекна в едно интервю, че продължава така да помага на отбора. Очаква ли се и други бизнесмени да помагат на Черно море? Порция е най-успешният спорт. Папазов е интересна личност. Аз много съм удовлетворен от това, че той се запали. Той почти не пропуска наш матч и в Самоков беше на матча и в Ботевград. Така че надявам се неговите амбиции и желания да ни помогнат, а пък ние да отговорим с добра игра и с добро пласиране. Това означава ли, че да любителите на баскетбол и на спорта да очакват добра 2014 година? Мисля, че да. И така няма как да не ви опитам за финал. Ремонта предстои на Двореца на културата и спорта, емблемата на морската ни столица. Ще успеем ли така всичко да мине в граници и да спечелим някой друг матч? Все пак волейболната лига също е гордо за Варна. Днеска в мас-медиите излезе, че ако сме готови с ремонта, на 4 юли ще играем с Русия тук. И пак ще спомена името на Папазов, благодарение на него. 99 на 199 хилядни ще бъде финансирана тази дейност. Ние сме в процес на обществени поръчки, комисии и така нататък. Тъй като един такъв ремонт излезе нещо от гледащите на правовата страна е от гледащите на административната с много препени камъни. Така че ние в момента развиваме точно тези дейности и се надявам ремонта наистина да завърши, така че срещата с Русия да бъде тук. И наистина вече за финал, като шеф на Обществения съвет на спорта на Варна, как оценявате 2013 година не само за баскетбол, а в частност на варненския спорт? Средна успешност. Добре се представя футболния отбор на Черно море. Ние се представяме добре. Все пак 100 години юбилей спорта. Да, 100 годишен юбилей. Но кой знае какви резултати, примерно в индивидуалните спортове, някой атлет да е направил световен рекорд или нещо такова, или вдигане на тежести, нямаме. Така че бих могъл да кажа, че общо спорта във Варна скромно е изпраща. Да се надяваме, иначе по-добри успехи през 2014. Да, да, да. За нас това са така сериозни резултати.
И тук искам да благодаря за това изключително полезно, ползотворно взаимодействие между ръководството на клуб Черно море и Икономическия университет. И това е модела за популяризиране на този спорт, пък и не само на баскетболния спорт, и на други в университетската територия. Доволни сме, защото това са момчета, които заслужават да бъдат подкрепени. Ние се радваме, че нашите студенти имат така активно участие в мъжкия отбор. Нашия треньор е тук. И това са много добри резултати за първия полусезон. Искаме жените да подкрепим и вероятно до година ще излезем с нов проект и дано да има А-дивизия, да влезем в нея, да развием женския баскетбол. Имаме възможности и ще го подкрепяме. Чакаме нова спортна зала. Предстоят ни среща с община Варна. Чакаме решение на този въпрос. На какъв етап е? На начална фаза още. На начална фаза. Имаме осигурено финансиране, имаме цялостно виждане какво ще представлява. Искаме община Варна да даде карт-бланш за действие, нали, съответните органи, за да може да започнем проектиране и след това изпълнение. Да, да, да. Идеята с нова спортна зала е да развием, развием още една опорна точка на волейболния спорт, тъй като в момента е много трудно и с двата спорта да работим интензивно в сегашната ни зала, сегашния спортен комплекс. И не само волейбола. Искаме да подкрепим. Нашата идея е да дигнем още имиджа на нашия университет чрез спорта. Имаме много активности в областта на културата и изкуството. Това са необходими неща за един университет. И съм убеден, че трябва да ги подкрепим. И се радвам на това партньорство, което имаме с господин Варчев. Това е модела. Да масовизираме спорта в България чрез университетския спорт. Така мисля, наистина едно добро представяне през есента, само победи до този момент, защото е много важно, освен тренировъчен процес, да има и спортни изяви. На тия двете места, Младежка лига и А-група, както виждате, вземат участие момчета, които все още не са достигнали така добро ниво за мъжки отбор. И мисля, че това е шанса им да станат по-добри. Доброто е това, че във всички тия мачове винаги играят за победа. За да и се изгражда един дух на победител, който е немаловажно за спорта. С две думи съм изключително доволен и от организацията, и от представянето на всички млади състезатели. Ще има ли пазене на играча? Един Николай Стоянов го използва доста и при мъжете, и в Икономическия университет основен състезател. Мисля, че няма да стане. Някои отбори пък играят Евролига и вътрешно първенство в Испания и мисля, че се справят добре. Така че да свикват на този режим е по-добрия вариант, отколкото денонощно да тренираш, а да нямаш шанс да изява. Водна топка. Варненския Комодор спечели бронзовите медали в турнира за Купата на България по водна топка, след като в малкия финал за бронзовите медали надигра своите съграждани от дръзки с драматичното 11-10. Следват подробности. Варненският тим Комодор се окичи с бронзовите медали в турнира за Купата на България по водна топка при мъжете в столицата. В изцяло варненския сблъсък за трето-четвърто място комодорци успяха да пречупят съпротивата на съгражданите си от дръзки Дражев с 11-10. Според треньорът на Комодор Николай Николов, майката, победата е била напълно резонна с оглед на показаната игра. Трофея остана в София, след като до финалната битка достигнаха ЦСКА и Локомотив Никола Нанов. Армейци и железничари ще се изправят един срещу друг и във финалния плейоф в държавното първенство през този месец.